сред малкото. Но вече половин година шофьор, който причини пиян катастрофа с и младеж загина, е извън страната и не му е повдигнато обвинение. Той е пътувал за Турция в деня след инцидента, а от тогава полиция и прокуратура спорят как е допуснато това. Родителите на 23-годишния Йордан от Хасково, който загина, пък очакват правосъдие, а с тях ще ни срещне Димитър Иванов. Здравей, Митко! Здравейте от съдебната палата в Хасково. Не случайно от тук чакат справедливост семейство Бозукови, Ясен и Живка, които изгубиха сина си Йордан на 23 години през март месец. Да припомним какво се случи тогава, какво стана и какви са последствията всъщност след това. Ами на 20 март вечерта в 9 часа сина ми, пътувайки за Пловдив с неговата си приятелка и още един негов приятел, бе застигнат от автомобил, който управляваше пиян шофьор, който след това се оказа от кръвната му проба, че е с 2,03 промила. Застига и кого с невероятна скорост, го помита, удря го в бетонна стена и сина ми изпада в мозъчна смърт. Оказва се в болницата с пробити бели дробове. Докторите се бориха 8 дни за живота му, но сина ни не оцеля. Пияният шофьор, което е най-фрапиращо и което създава чувството у хората за безнаказаност при виновните, е проблема, че дежурен прокурор не е имало уведомен вечерта, нито на следващия ден. На следващия ден РПУ от Димитровград някой преценя, че може да бъде освободен, без да бъде уведомена прокуратурата поради нехайство, немарливост или корупция, или някой на някого се е обадил, не знаеме. Прокуратурата... Няколко часа след като е бил задържан, той е освободен и заминава... Точно така, 7-8 часа след като е задържан. Той е освободен, няколко часа след това напуща страната ни, понеже е с двойно подънство. И сега толкова дълги и тромави процедури, за да бъде върнат, а просто РПУ Димитровград можеха да се спазят срока до 24 часа, да уведомят прокуратурата в Димитровград, която се намира само на няколко метра от тяхната сграда, а те ги уведовяват на 21-ви сутринта с писмо, което в Димитровград прокуратурата получава на 22-ри. Но той... Вече близо половин година този шофьор се намира в Турция, той е и с турско гражданство и няма повдигнато обвинение. Какво трябва да се случи и от тук нататък всъщност процедурата предвижда едни дълги 5-6 месеца, в които той да бъде призован да се яви, за да му бъде връчено обвинение? Да, искаме по-бързо да се действа по такива въпроси. Не знам... Това е едно от исканията на всички потърпевши семейства, които след запознаването ни с тях се оказва в много случаи, поне над 40 случаи, които тези шофьори, пияни и другирани, са причинили смърт и до момента си управляват автомобилите и се водят едни дела. Значи мъката по загубата на децата ни е неописуема, но и мъката, която трябва и после да преживяват с бавното проточване на дела, това е едно от исканията ни, може би вече към Министерството на правосъдието ли да се обърнем, че след инциденти такива трябва да има приоритет при причинена смърт, да се задвижват по-бързо нещата и да се случват по-бързо нещата. Защото в момента полицията го държи 24 часа, прокуратурата го държи 72 часа, съда може да го задържи до 2 месеца, а в България в момента до 2 месеца никой прокурор не е в състояние да събере необходимите експертизи и необходимите неща, за да бъде образувано дело. И тогава убийците се освобождават. Излязоха съвсем наскоро, близо 5 месеца от нея. Да, кръвната му проба излезна преди месец, преди няколко седмици излезна и автоекспертизата. Окръжна прокуратура в Хасково, сравнявайки с другите случаи, така за няколко месеца сравнително бързо се случиха нещата. Беше събрано всичко необходимо за образуване на дело, но сега просто ще се подадат документи към ВКП
за да изискват, за да стартира процедурата за изискване от турската държава. Една година ще отнеме, да, дори може би и повече, за да се стигне до същинско дело. Няколко пъти вие провеждахте срещи през тези близо 6 месеца. Бяха увеличени и наказанията за шофьорите, да, при причиняване. За което благодарим на политиците и институциите, където ние бяхме чути. Но не става въпрос само за нашите деца. Става въпрос и за тяхните деца. Става въпрос и за децата и на полицаите. Пускайки ги, правиш си мечешка услуга. Това дете, този джигит може да срещне и твоето дете. Институциите са създадени за да служат на потърпевшите. И институциите, ако всеки работи, нещата просто ще се случат. Законите и в момента са добри. Трябва да се случи, за да не се повтаря всеки път тази ситуация и сега в София, и при вас, и стотици други. Ами, смятаме, че трябва да има приоритет при издаването на експертизите. Алкохолните проби да излизат по-бързо. Автоекспертизите, с които някои хора чакат с години и делата не могат да влезнат в съда. Искаме ускоряване. Тия неща да се гледат с приоритет. И през това време задържания да се стои в ареста, ако трябва. Благодаря ви много, пожелавам бързо развитие, макар че очевидно няма да е много бързо. Да. Разбирате, този шофьор веднага след катастрофата е напуснал страната, в Турция е и тепърва предстои процедура, по която той да бъде призован, за да му бъде връчено обвинение. Митко, благодаря ти. Фрапираща наистина този случай, най-вече според мен с изключително бавните действия, по които се развива.